Здравейте хора, аз съм Марио Шиваров и днес ще ви представя 26 факта за Шели. Ако искате втора част на видеото трябва да събере или 15 лайка, или 20 лайка. Също така, ако искате да получавате известия за още подобни видеа, трябва да се абонирате за канала, но не забравяйте да се абонирате с камбанката и също така, ако още повече искате да кача втора част, където да казвам други 26 факта или просто някакви факти за други герои, можете да напишете в коментарите хаштаг част 2 и да. Също така, не забравяйте, ако още от сега ви харесва видеото, лайкнете го. Нека да започваме. Шели е единственият герой, който е сива рядкост. Първият гаджет на Шели е този, дето е с стрелкичката. Ви стрелва по-напред. Вторият гаджет, който е с мерника, прави така, че ако аз не мога да оцеля този робот от тук, или мога да го оцеля, обаче бия много малко щети, мога да си включа този гаджет с мерничето и така ще мога да го оцелвам. Чакайте, вие не видяхте колко живот бие. Сега ще го включа отново. И както виждате, стреля на хипердалече и като цяло бие колкото се може повече. С този гаджет набих 3000 и с този удар също ще набия 3000. Така че това е доста силен гаджет. Следващият факт е, че ако си използвате Hypercharger, после пауъра и после удара, ще набиете страшно много демидж на този робот тук. И това нещо трябва да го повтаряте, докато не си изхабите Hypercharger, за да може да му вземете възможно най-много демидж. И така, започваме. Бум, бум, бум. Мале. Както виждате, набих му хипер много демидж. Хипер много от здравето му свалих. Така че той беше на 100 000 живот. Трябва да сметнем 100 000 минус 55 144 и ще ви излезе отговора на екраните. Да продължаваме към следващият факт. Така хора, сега ще ви покажа какво прави Star Power с лепенката на Шели. На мен вече ми е зареден под ударите, е тук. Ми изписва една червена линейка, при вас трябва да се заради и ще си бъде червена. И сега ще ви покажа тя какво прави. Опълнliko ми бъгва. Така, отиваме пред този робот. И той ни нанася доста щети. Обаче, сега като ни нанесе прекалено много удари, ето, видяхте. Това прави Star Power с лепенката на Шели. Сега ще ви покажа как работи Star Power на Шели, който забавя.
Той забавя само с 2 секунди и сега ще ви покажа. Ето така. 1, 2. И да, това прави този Star Power. Мисля, че другия със слепенката е по-добър. Вие как мислите? Пишете в коментарите. Бум, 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 бум. Сега с другия трик ще го убия. Гледайте. Бум. Аре, умря. Следващият факт е, че в Silver версията на скина на Шели липсват копчетата, коланът, джоба на панталона, връзките на обувките и бинта на ръката на Шели. Нека да видим дали е така. Ето, липсват връзките, бинтът на ръката, джоба, копчетата, колана. Жената, която озвучава Шели, се казва Сандра Еспиноза. Шели е на 23 години. Домашният любимец на Шели е кит. Най-големият страх на Шели е да се загуби оръжието. Ето така е изглеждала старата Шели. Истинското име на Шели е било Shotgun Шели, но е било прекалено дълго и заради това са го наименували просто Шели, както е сега. Кратка пауза, хора, за да ви напомня, че ако стигнем 20 лайка, ще има втора част или 15. Ако стигнем 15 или 20 лайка, ще направя втора част, където ще казвам факти за някой друг бройлер. Така че, ако видеото за момента ви харесва, лайкнете го и ако искате да получавате известия за още подобни видеа, абонирайте се за канала, не забравяйте с камбанката и да, нека да продължаваме към видеото. На първия чемпионшип, на когото наградата му е била да спечели скин, първият скин е бил PSG Шели. Доста хора не харесват Шели, защото има хора, които просто отиват в един храст и чакат някой да дойде, докато те имат пълен пауър и просто някой решава да се скрие в храста, обаче не може, защото Шелито си използва пауъра и го убива. Заради това доста хора не харесват Шели. Сега ще ви покажа един пример. Шели спаси Колт в началото на трейлера на Brawl Stars. Така че ако не беше Шели, нямаше да има Колт. Първият скин на Шели е Стар Шели. И така, хора, сега ще ви покажа един трик, как да вкарате гол с трик, нали? Сега взимате топката и правете така. Вкарвате гол. Колко удара отблизо трябва да нанеса, за да мога да си напълня пауъра? 1, 2. Добре, само 2 удара. Колко удара трябва да нанеса отдалече, за да ми се заради пауърът? Опа. Добре. 1, 2, 3, 4, 5.
Трябва да не са 5 удара, за да не се зареди пара от далече. Това е таблицата с нивата и здравето на Шейли. Акаунтът на човека, който е първи с Шейли в света, е от 2024 година. Демек той изобщо не е стар играч, но е успял да бъде първи в света с Шейли. Преди в Clash Royale е имало карта на Шейли, която мисля, че за да я сложиш ти трябваха 5 лилави, 5 лилава вода, нещо такова. И тя беше лимитирана карта, смисъл била е май за някакъв турнир или нещо такова. И като цяло вече я няма, но преди е имало и който е спечелил е успял да играе с нея, който не е спечелил не е успял да играе с нея, но може да гледа това видео, така че може да го споделите на някой ваш приятел, който обича да играе Clash Royale или нещо такова. Просто споделете видеото. Това е таблицата, която са нивата и щетите, които Шейли причинява с нормалният си удар. Това е таблицата, в която са нивата и щетите, които причинява Шейли с нейният пауър. Когато си включите Hypercharge на Шейли, получавате 25% повече бързина, 5% нанасяте повече щети, имате бонус живот, който е щит, и супера ви е с 33% по-дълъг. И така, хора, това беше краят на видеото. Ако ви е харесало, лайкнете го. Ако искате част 2, напишете в коментарите хаштаг част 2. Задължително ще направя част 2, ако видеото събере 15 или 20 лайка. И ако искате да получавате известия, когато кача ново видео, може да се абонирате, но не забравяйте да се абонирате с камбанката, защото ако не се абонирате с камбанката, няма да получавате известия, когато аз кача ново видео. И също така може да споделите видеото с някой ваш приятел, защото не съм виждал в България да е имало такова видео, където да има факти за определен герой. Така че можете да го споделите с някой приятел, можете да се абонирате, можете да лайкнете видеото, можете да коментирате. И това е. Чао, хора!